Здравейте, аз съм Неда Спасова и съм актриса в театър София. По покана на Стоян Радев се включвам в прекрасната инициатива на Варненския театър, театърът Чете от вкъщи. Ще ви прочета кратък откъс от романа на Мария Лалева «Живот в скалите». Не зная колко време имам още. Може би минути. А изгревът е толкова близо. Почти го надушвам, макар че още е тъмно. Ето. На хоризонта изплува онази светла черта. Идва. Още малко, Господи. Само още малко. Моля те. Събирам последни сили да отида до стаята на Павел, да го погледам как спи усмихнат. Целувам го лекичко по кръчето, за да не го събудя. Нека спи. На мама светлината, както винаги съм го наричала. Обратно до плетения стол на терасата. Чакам изгрева и смъртта. Ще поплача малко сега, да ми олекне преди път. Ние, хората, не осъзнаваме колко много красота можем да създаваме с енергията си, с мислите си, с думите си, с любовта си. Ако знаехме какво оставяме около себе си във въздуха, ако можехме да го видим, щяхме наистина да приличаме на ангели, които разпръскват само светлина и добро. Затова не вярвам, че смъртта съществува. Тя е безсилна пред любовта. Любовта остава след тленното тяло във въздуха. Щом тя е там, и аз ще съм там. И Бог също. Така се раждаме всеки ден, ние, хората, любовта ни, душата ни и Бог. Бог се ражда всеки ден. Милиони, милиарди, безброй пъти на ден. Всеки път, когато проплаче новородено, всеки път, когато целунеш, прегърнеш и погалиш, всеки път, когато изправиш приятел, всеки път, когато простиш, вместо да накажеш, всеки път, когато понесеш товара на истината, всеки път, когато откажеш да съдиш, всеки път, когато победиш страха, навика, миналото, всеки път, когато запалиш свещ за врага, всеки път, когато посадиш дърво, всеки път, когато напишеш песен или стих, когато нарисуваш картина, всеки път, когато дариш половината от последния си грош на нуждаещ се, всеки път, когато искрено кажеш «Благодаря», всеки път, когато послушаш сърцето си, всеки път, когато изречеш «Обичам те». Всеки ден се раждаш, когато вярваш, че ти си този, който създава Бог. И точно ти си този, чрез когото той живее. Смъртта е сън. Слънцето изгря. Благодаря ти, Господи. Благодаря за вниманието. Бъдете здрави!